Добре, няма да е на Айван. Добре, няма да е на Бентен. Айван много ми харесва. И защо? Така ми се струва. Баща ми. Да, това ми е баща ни, ако... Това е ужасен братовчет. Обаче вие знаете, ако сте гледали анимацията в трети сезон... Моя сладко бебче, ти майка ли ми си? Окей, претърси... Сериозно. Претърсихме замъка, можем да се върнем. Сериозно. Котво. Окей, не мога да минава по река, но нека... Горска поляна. Hey. Stop it. Right now. Так, добре, какво ми трябва? Летящите змии. Ама... Ей! Чай, хъпни малко. Ти ли бе грузо? О, човек! Тук има змия. Окей, ще ти направя. Чакай тук да хапнем ряпа, защото тази змия е ужасна, като мен. Изглежда, че тук мисията няма да продължи толкова дълго, но ей, тук има ряпа. Това е... не ряпа, дайте... Искам ряпа. Тя е хубава. Искам ряпичка. Аз обичам ряпа. Дори съм Айван долу, пак обичам ряпа. Ко ще ми дадеш ти грозна принцеса? Чакай! Не забравяйте сърцата ни. 2,5. Гневът. Добре, още 3. Мисите малко. Така бе, репа ще ми ядеш бе. Още една змия и ще се напътиме към тъпите. Пишо! Мисля, че една ряпа лекува цяло сърце. Къде са тези змии? Ето там. Окей, тук. Аре, дай ми същото мисля. Сега къде ще иска да го намеря?
селската ферма. Къде е селската ферма? Чакай малко. Къде е селската ферма? Селската ферма. Значи, мога и от мястото на краля. Окей, с кой да говоря? Ама с кой е кой? Ти ли си грозника? Окей, ти имаш работа. Значи не си... О, има още змии. Тя се бъгна. Бата, аз не знам кой каква роля играеше, но... Нека да отидем при тази кокошка да... О, мага, кокошки, кокошки, кокошки! Бързо! Окей! Слагаме! Взимаме тази... Бате! Аре бе, вземи кокошка! 1 минута! Ето! Още една! Сега къде са? Ела тука! Ела тука, те по-далеч ще са по... 4! Ела тука! Окей, остава последна. Не знам какво ще стане. Обаче... Ела тука! Ще успе! Ела тука, бе! Смахната кокошка! Малко му, къде си? Ела тука! 10 секунди! 8, 7, 6, 5... Успех! Yes! 6 монети. Айде, ето прайс. Сега... Кой си? Дейзи. Ой. Също имам 3 сърца. Няма да рискувам всеки да ги убивам. Ага. Значи. Бате, трябва ми живот. Хората тук ще епизоди, защото наистина ще го довършим на следващия път, но нека да отидем да видим какво има там. Но... Майшко, изпечелиш или изгубиш. Сега пропуск. Вече това. Окей, здрав. Аре. 3. Писал. Здрав. Ти си. Аре стига. Не да удари. Цяло сърце. Шанс за хилване. Чакай. Хил. Здрав, окей. Здраво. Пропуск. Yes, пропуск. Всъщност, са хилна на макс. Ще го използвам за хил. Пропуск. Удари. Окей. Още едно сърце и ще е добре. Пропуск. Това е още по-добре. Добре. Остана половин сърце. Всъщност ще се хилна на макс и ще го бия.
Хилвам. Айде пак пропуск и си мъртв. Тря! Окей. Тайна пещера, обичам пещера. И с техните грозоти в нея. Какво можем да намерим? Тук има някакво леговище. Окей, има огън, има леговище. Окей, жълт. Пари, батко! Парички! Обаче, нямам хил. Нямам нищо за хилване, което е... Оу, жълт! Оня взех ли го? Сигурно не. И ми пука. Добре взет. Айде, жълъди. Ма за какво са ми жълъди? Аз да ги... Аз кате релица съм. Сега и това ще го натискаме контрол. Мочули. Вот. Но... Какво тук нещо? Ага, няма се бие с тоя. Той е слабак. Той пропусна 5. Добре. Тук има някакво. Няма нищо! Майко мила! Чак! Не мога да мърдна, обаче пак е добре. Добре, пак съм на малко. До тук ще приключим епизода, защото не знам какво да правим. Мисъл, да, има мисии, това сме успели да го направим, но тук има някакво нещо. Ей, супер, благодаря. Пуснам. Нахраних се. Сега, то дебилак на това края на мапа. Прекрасно. До тук ще го приключим. Чакай да... И така. Абонирайте се, сетите лайк, коментарите на звезда, приятели, но от мене чао. Уху.